Здравейте, твичери! Днес се намираме в София. По-точно сме на езерото, на теца на дружба. Виждате отзад какво става. Това не са водорасли, малко по-късно ще видите какво са. Ще се опитаме да ловим риби между тоновете бокуци, които са изхвърлени отзад. Това са строителни отпадъци, хвърлени от строителни фирми, които нямат разрешение и замърсяват гьола. Още по-трагичното е, че този гьол ще бъде заринат. Това е съвсем законно и всичката риба тук ще умре. Тук има адски много риба, има трофейни екземпляри, има диви шарани, има огромни щуки, огромни костури и всичко това ще умре. Или ще бъде зарито, като остане накрая един канал, изгребват рибата с мрежи и я продават. Рибата заслужава втори шанс, а не някой да се облагодетелства или просто да бъде зарита жива като мърша, както става обикновено. Пращайте сигнали до общината, пращайте сигнали до където трябва да се предотврати това и да се вземат някакви мерки. Ако ние не го направим, няма кой. Днес ще се опитаме да ловим костури и щуки. Ако за първи път попадате на канала, това е канал за риболов, аутдор приключения и куп други интересни неща. Тук ловим риба от градските канали до Сейшелските острови, както и се гмуркаме в изоставени басейни. Уча геймъри да ловят риба и куп други интересни неща, които няма къде друга да видите. Едната секунда, която ще отделите да натиснете с край бутона и към банката до него, ще ви е от голяма полза. Ако вече сте член на канала и ме познавате добре и знаете за какво става въпрос, може да ме подкрепите долу като станете член, от бутона Стани член или да посетите сайта twitchfishing.com да си купите мърч или някаква рибарска принадлежност, това също е от полза за канала. 2 лева от всеки закупен мърч, без значение дали е шапка, бандана, тениска, отиват за зарибяване. Всяка година, миналата година давахме над 2000 лева за зарибяване. Целта на този канал е да се опазят рибните богатства на България, както и да се даде пример на децата, че има нещо по-забавно от компютърните игри. И затова правя риболов с геймъри, да им покажа, че има и други развлечения, освен компютърните игри, и е хубаво от време на време да излиза сред природата. Тук не е точно такава природа, но ако не искате всички реки да заприличат на това тук, трябва да направим нещо по въпроса. Хайде, отиваме да ловим! Ги рибите тук. Викаме, тук оплашихме риби. Това може да се били. Така, първо започваме с костурите. Слагаме им едно от тези мейфлайчета. Вътре са 8 броя. Мисля, че ще свърши работа. Няма да им слагам от оригиналните глави, защото тук е около 10 метра. Явно са прекалено дребни. Това е голям шум, не мога да разбера дали се е откачил. Да, бе. Ефектива има много, т.е. съм чакал от това. Стига, бе! Слънчев къв, братле! Тук е кълът много, аз правам. Тя празни чудари, повече съм слънчев. Стига, бе! Слънчев къв, не! Абе, подгони ми възела, бе, брат, да не са отгоре нещо. Хора, аз чуя, що имам празни удари на Mayfly, дете супер малък. Видяхме, че и тук в тези отпадъчни води има риби. Рибите почнаха да капризничат. Ето го едното костурче. Нещо се е ранило. Много красиви шарки, понеже водата е кристална и шарките са уникални. Виждате го, рибката удари на седмица фиш. Уж да отсяваме малките. Почнахме с двойка фиш. Сега намалихме на единица, защото като изгря слънцето, много капризничат, има яко празни кълванета, иначе всяка проводка е удар. Сега ще им сложа мейфлая да видим дали с него няма да е по-лесно. Добре, видяхме, че мейфлая работи. След малко ще ви покажа новите модели на 2021 година, какви приманки има.
но това след малко. Сега първо да половим малко риби. Взел съм 3 въдици, понеже съм сам в лодката и мога да си тествам. Когато е дълбоко, мятате блесната долу, оставяте я да потъне и след това почвате да въртите. Тук насякъде е подводна гора, така че не е много добре, ама да се надяваме, че няма закача. Спомниш, че хване червено перк. Добре, спирам да мятам за щук аз. Тък му се разприказахме, че ги няма костурите и Цецо и Виктор направиха дубле. Бебешонек, я ми го метни да го видя това. Ето го костурчето на въртележка. Хоп. Там закачка ли е, риба ли е? Клон. Много кълват, да. Излъгаме. Отваряме кутията да пробваме новите примамки. Първата, която ще изпробваме, е тая Gravity Crank. Изглежда брутален и мисля, че за тая дълбочина тук е добре. О, то е брутал човек. Гледай какво прави. Да видим системата и лети добре. Остава само да хваща, ама в тази бездънна яма фото и да метнеш. Отварям спинера сега да буша. С него мисля да понастоявам малко повече за щуки. Да, той има и вижте как има кука отзад за празните. Ето го как върви спинер бейта. Айде, тестваме и другите примамки. Това, което може да сработи тук в момента е това вайп. Това вайп. Ще го пробваме за костури. Ей го на играта на вайба. На косъм беше той. Това е оригинала, пичове. Това е копието. Копието изглежда по-добре от оригинала. Ти се откачи, човек. Само го видях е така как се разтрепера и се откачи. На въртележка ли? На въртележка ли? Се чудаш. Успеваемостта е 50-50. Дай ми го, това мой. Как топна и веднага взе. Малко го оставих надолу и тогава взе, ама мисля, че се откачи. Или е прекалено древен. Да. Прекалено древен. За да се усети. Но пак, верно, гледай как се раздира и ако не си отхлабил аванса си, чао. Не, аз ги дръпнах от там отзад, тия са такива бебешани. Стой тука, че вижте, тука си кълве. Ми мисля, че... О, да, носа го, защото притреперва. От време на време удря. Просто са малки, иначе е всяко мятане и проводката е го е. Бабалюшка дребна. Поредния костурак, ама. Сега дойде време, отворим и най-доброто попълнение. За 2021 според мене. Gravity Twitch. Има типична форма на минол. Прилича малко на Pointer 7-8. Но тук вижте как има вдълбнато в лопатката, като на джакал. Изработката е много добра с система за далечно замятане, тракалки и фотопринт. Брутален е, виждате отзад какви люспи има. Айде сега го тестваме за щуци. А, отделно идва с стикер
и с карабинка собствена. Добре, хареса ми. Я видим са системата за далечно замятане. О, да! Прехвърлих там бакуците, дето ми бяха границата. Ой, е хубав воблер, хареса ми. Обаче прави брутални работи във водата то. Ей, Цецо, то верно ще е добър, бе. Е, то Gravity Twitch, новия. На Savage Gear, ама за тия, за 2021. Какъв е то, бе? Много червени перки, я го метни насам. И без опашка ми е това. Много готини червени перки, затова исках да ви го покажа. На червено фиище без... А, то е някакъв готин цвят, бе, с брокат. Ела, красиво парчле. Брат, костурите го подгониха това. Тука нека излезнаха из подлодката и направо подивяха по него. 5-6, ама с размерите на колкото е воблер. Смяте! Малкият Gravity Twitch, който е почти 7 см. За всички примамки ще оставя линк долу в описанието и линк долу в коментарите, откъде може да ги вземете. Сигурно си заслужава, те са по 15-16 лева. Ето и е системата за далечно замятане. И горе тракалката. А, това е уникален свят. Да, бе, това е уникално. Цето това, че е картач. Скиви. Това е малкият такъв. Набавна. Ето го и набърза. Дори и с метален пол, виждате какво прави тая примамка. Съспендинг, това ще е убивца. Линкове за новите примамки на 2021 ще оставя долу в коментарите, както и линкове в описанието ще имат също, така че ще може да ги видите там и да ги поръчате от twitchfishing.com. Продължаваме да ловиме костури, отиваме малко по-нагоре и да потърсиме някоя друга штука за сега. Штуките греда, обаче от костури е всяко мятане гол. Даже ги ловиме тук и долу под лодката. О! Удари ми, брат! Да, удари ми на Twitch мино, не знам. След мене ли? А, да, да, его е костур. Да, бе, аз изобщо не очаквах, смисъл, аз цяло си тествам при мамката, човек, изобщо не очаквах да удари на 3 метра костур и то съм с метален полт. Аз само так, так, так и се закачи леко. Много добре твичва човек, направо е уникален. Показвам един много елементарен възел. Правите е така с кюбчето. Правите кюбче, ето по този начин, тук на черното надявам се да се вижда, след това го вкарвате тук. Това е най-бързото, ако ви мързи да вързвате FG кнот или не ви се получава. Издърпвате двата края на фурокарбона, основния и този, който няма да ви трябва после. Слагате го в кюпа, след което придържате с ръка и само въртите. Въртите го около 10 на 15 пъти, зависи, може и по-малко. Само че тази линия ни пречи, принципно трябва да е така. След което прекарвате през кюбчето по този начин и издърпвате нагоре. Ето така и стягате. Това, което трябва да се получи, от двата края имате излишък. Веднага зе. Да, бе, с влизането на дъното и веднага. От качица, много леко кълват. И то хуи сте събрали. Ето го с G главата от комплекта на Mayfly-а. Като сте от лодка и мятате продължително и събирате костурите долу под лодката. И може да не се хабите, ми директно да пускате под лодката и те са отдолу. Доста риби се събират така. Значи става финната главичка, гледай сега какво става. Е там при вас, че вие сте ги събрали повече, че сте двамци. Падна Mayfly на дъното, да видим дали ще клъвне с първото потличване. Тогава не е 100. Оп, я го пусни насам. Екст. И откачи се. Сериозен закач. Ти си помисли, че е закачка ли, бе?
Чакай, бе, как ще е риба, бе, брат? Ти едва го отлепи. Кам ти, че рибата. А! Прави кукста, брат. Штук. Ма излезе тук на пропуста и шляпа, бе. Ма ти видя ли го? Видях го. Ма какво беш? Не знам. Ма голяма риба ли? Голяма, що? Я? Изправи ти куката ли? Не, ма. Удари ми и слезеш някакви такова драки и стрю го извадих. Някой е бебе костърчи го вкарава за качка. Не бе, брат, беше тежка риба, бе. Да. Беше, хора, надявам се видеото от Гьола с бокуците да ви е харесало. Натиснете subscribe бутона, ако е така, ударете един лайк и до скоро. И не забравяйте да се абонирате. Нещата, които видяхте и с които ловихме, може да ги видите тук. Тези линкове може да ги видите и на сайта twitchfishing.com. Радвам се, че бях с вас. Бъдете здрави и до скоро, до следващото видео. Хай! То въпрос е да не те удари някое дърво да спука лодката. Клони, пирони, дъски. Епик! Усещам отдолу под лодката разни...